И здравейте хора, аз съм Деян и днес ще направим едно билдек чалендж, такъв не чалендж, рандом ще изтеглим карти. Картите ще ги изтеглим от random.org. Само да заради ето. Така ще изтеглим 8 карти, аз ще си ги записвам, 35, 16, 12, 20, не, 46, 50, 19, 4. Ако примерно от 1 до 8 цена, нали, е в дек, ще изтегли, че ще остане четвърта карта в дек. Нали, накратко. Да, това ще е секунда само да намеря картите и да ги сложа. Така, ще се върна, когато съм готов. И продължаваме, хора. Паднаха ми се много добри карти. Горе-долу някакво са добре. Това Ридбървен, Скелетон Арми, Запак от ми беше четвърта. И Fire Spirits, Valkyria, опа, аз гонам и тия и двете епик. Това мога да играя на четвърти лев, но не искам. Dark Prince ми е тук, така. Направим... Окей. Enigma. Това ще убие, да. Запаме много хубав лео. Гордееш 80 лева. Убива 8 лео. 8 лева миняни. Пеката да не ми идва въобще. Защото ти ми наби толкова, но да ми изчили. Шоутай! Малко това е тъпо, но виждате, пеката ще няма да умре. Защото живота е шибан. Дай да, принц. Ханах, но... Пак нещо. Окей. Така, ще изчакам още малко. Окей. Малко се върни. Тръгвахме кожата. Отървахме си кожата лекичко. Мисля, че ще ни вземе. Аз да ми се върне. Уникално как успях да го убия. Но... просто код да направя. Не, просто този ред не става. Ще си сложа моя дек с Инферно Дракона и
Ice Wizard, нали ми е това? Да, Ice Wizard. И нека да играем. GR 2555. Вау. Много числа. Много пътици. Окей, стабилно си набихме. Тук не може да се оплачеме. Пак това си е моя дек, с който аз си играя по принцип. Много лошо дърно няма за... О, да, yes, бе. Yes, baby. Това няма запад. Окей, ще чаквам още малко. Окей, на 8 сме. Това е. Колата му умира. Окей. Това много добре се получи. Питам нещо друго. Няма стане. Горе-долу. Да, но няма зап. Yes. Успявам. Виждате, ще успея. Усещам го. Няма се мъча, защото е много рисковано. Няма да се мъча повече. Ще наслагам просто карти. Окей, победа. Да му ще смеем в лицето. Защото този беше добър. Сега купи, окей. След 4 дни излиза на джангъл арената и ще излезе това каскасто. Не помня как казваш това, което стреля. Ще е нещо, което стреля. Добре, как скажеш. Нека правим машина битка. И трябва да успея да вляза в следващата арена след 4 дни. Да, но аз бях също, не знам дали казах, много близко, но съдба. Не успях тогава. Виждаме, че си пуска Уизарда там. Ще се опитаме да си пуснем нашите. Тук, където би трябвало всички да умрат, да. Пак взехме демидж. Това е много добре. Блокерата ще умре, да. Повече демидж сме. Имаме и Хоградера. Ще изчакаме малко. 6, окей, пускаме го. Тук нещо ми намириса и нарочно ще пусна това. Това беше много зле. Такова беше много зле. Окей, хубаво, че и нашата кола му източихме. Източихме му ние колата също.
което е много добре. Тук изчакваме секунда. Холрайдер. Сериозно успя да удари. Не. Така. Окей, this is контра. This is контра. Окей, ние ще му вземем. Директно тръгваме за другото. За другия кентавър. Точно това да си очаква. За това да си приготвих файсперичетата. Но виждате, ние сме му взели много, т.е. път няма да рискувам. Защо? Знаете ли какво? Йоу. Нямам зап. Това става много добре. Не удари. Това е много добре също. Ще не удари. Еми това беше шанс. Все пак, good game в една страна. Проигра. Еми, това е хора. Бай-бай и до скоро. Чао.